Ало? Ванка, бе! Утре съм на интервю. Ти ще можеш ли да ме услужиш с сивото сако? Добре, бе! Няма проблем. Кога ти трябва сакото? Супер, брат! Ай тогава, утре 9:45 пред нас. О, не знам дали ще мога тогава, Филек. Айде да го направим в 10:15. Да, добре, Ванк. Само не дей да закъсняваш. Важно е. Няма, бе, спокойно, бе, там съм, на линия, в колкото си казвам, бе, спокойно, бе. И това беше новата песен на Димитър Кирязов. Приятна вечер ви пожелавам и не забравяйте да се преместите часовниците. Оляха с това местене на тия часовници. А премести го от миналата седмица, миналия месец пак. Има няма през ден ги местим. Вижте тия закони, кои ги мисли тия работи? Въобще нормални ли са тия хора? Кой това нещо? Ей, това момче. Винаги закъснявах, някоя жена е. Сега не ми дига. Какво не ми дигаш, Филипе? Какво правиш, бе? Пак не ми дига. Това не мога разбера. Аз се закъснях. Той ли подръмя? Не. Пак не си дига. Филипе, аз не обърках нещата. Ванка, много извинявай, забравих си преместите. Да, бе, човек, знам, бе. Цяла сутрин се занимавам с това местене на тези часовници. Те хора, какви сте работи, дете не ги налагат, бе, човек. Не мога го разбера това. Премести го там, премести го там. Вече нямам къде го слагам, разбираш? Какви сте глупости. Музиката.